търсите най-различни игри на ниски цени и най-различни скинове и подобни, посетете kingwin.net. Kingwin. И здравейте хора, аз докато вие нещо играм с Хейбърс в Epic Sale. Сървърите. Сървърите. О, не, ме е този мап. Аз по-не ме е този мап. Ей, Time XP. Добре. Сега. Ху! Задара. Как това се води? Задара. Какво протекшен имам рейтинг? Супер. Чего? Хм! Оя! Ох, хопа, чаги, чаги! Аре, тук да те убием. Не, я е тебе. Айде. Уау! Супер хак! Хакер! Убихме хакер, хора. Добре, убихме хакер. Първо, за нас. Опа, му прехазвай. Къде отиде оня? Ела бе, момиче. Вече си взех яйма тушки, мерси. Някой ми ги даде. Има ми поизънка за теб. Моето момиче. Ела бе, моето момиче. Ой, моето момиче. Сига си бягала, моето момиче. Откази с бобчета ли ще си играе? По-опи от теб, нали моето момиче? Холи шит! Хара бе, напомпахте! Колко ти трябва да те напомпам? Чика ма! Баните блокчета. Фак! Ти пикам, колко блокчета имаш? Хопа, хопа! Това е. Ретил, това са нарича ретил. Моето момиченце! Коста, нама? Кук ли имаш? Абе, добре, бе. Хакер. Що ма? Виташ, бе! Момиченце! Не, така. Това е лошо. Да се гътаме е лошо. Как не е ти хита? Иди ги ти трябваше, бе! Нямам да хитна, да ти пика на ползана! Ти пика, ме! И да се пребеш, майка! Хм, интересно. Ех, значи. Арбе, мри, бе! Как ме уби на два хита? На два хита ме уби! Да, естествено, защото няма майте ми! Защото както винаги няма майте ми! Защо това се случва? Не знам, защото Hypixel ме мрази! Аз знам, че сега ще умра обаче. Обаче... Искам... Не, ти ми че сте обер... Ето че само... Ла! Сериозно ли? Лава! Това ще ми дадеш! Вау! Сериозно? Как няма са... Сикаш ли се, как няма са ледна са водата? Добре, бе. И приятелче, как си? Как си днес? Виж какво има. Добре. Приятелче. Ау, къде бе?
Ако тебе... А, бе, тъпа муха се върти около мен. Преди да се помахваме. Ще ми пътел? Откъде ме видя? Не, не, видя ме, видя ме! Не, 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 ще, ще, ще... А, стива! Къде ме видя? А, по... По едно време, нали, тук реших да покърна малко телефона. Нали, учествайте си лут на Full Diamond и такива неща. Power 3 е това. И... да. Сега сме останали трима играчи. Вау, доста малко. И по това време не съм си говорил по телефона. И сега... Да, сега ще опитаме тук да спечелим. Както винаги се опитваме. Ей, ела, печага, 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 печага. Няма да ми сложиш лава, нали знаеш? Няма да спеш. Както и се опитваш. Охо, печага. Не си заредено, между другото. А, така. Стана само един. Само още един печага. Който... Ще видях някъде тук никъде. О, не, не. Шет. Шет. Той печава доста пауърфул. И аз нямам ти толкова пауърфул неща. Така че... Чага. Но те не ме килва. Оу! Това беше свирепо. Това беше свирепо. И това е бомба. Не, златния вълки. Ще изяме една от тези златния вълки. Ти имаш ли лук? Имаш лук, естествено. Майко. Доста добре го нацепих. С лука. Добре, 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 добре. Спечелихме, хора! Хора, спечелихме! Джи-джи! Спечелихме! Спечелихме! О, е! О, е! Най-накрая! Еми... Може би това ще е всичко от този епизод, надявам се да ви е харесало. А, от така, ударете лайк, бутона, нека стигнем... Там, колко лайка. Вие казвате в коментарите и ги правите. И, опа, извините.